Земеделци и еколози се събраха пред Министерския съвет на протест под мотото не на вноса и отглеждането на ГМО продукти. Поводът – испанското предложение да се разреши използването на геномни техники, което би позволило нови генномодифицирани продукти да влязат на българския пазар. Тази седмица Комисията по земеделие в Брюксел трябва да реши дали да позволи използването на тези техники. Член на комисията е министърът на земеделието Кирил Вътев. Утре в нашия парламент ще се гласува позиция на България, каква да бъде тя, по отношение на новите ГМО техники, които Европейската комисия иска да допусне в Европа. Защото до сега в Европа, за разлика от Америка, има строг регламент срещу ГМО. Само че ние продължаваме да не знаем какви ще бъдат дългосрочните последици върху човешкото здраве. Тоест България в момента заема позиция, която е срещу интересите на българските граждани, защото ние също принципно сме традиционно аграрна страна и няма за какво да се срамуваме от това. Ако ние искаме да имаме бъдеще като държава, ние трябва да оправим селско стопанство и то трябва да бъде традиционното селско стопанство, което винаги е хранило България. 14 години се печем на този огън. Уж от Европейския съюз ни притискаха ние да махнем нашите забранителни членове в закона за ГМО. После се оказваше, че няма такива изисквания. Напротив, ние сме твърде безхаберни за опасността да изпуснем ГМО микроорганизми в околната среда.